И здравейте хора, аз съм Max Gaming BG и днес продължаваме с втория епизод от моята поредица на целяване в Майнкрафт. Започва да качвам клипчета вече и на Майнкрафт и на Clash Royale и така. По-нататък, ако намеря някаква по-хубава игра, може да започна да снимам на нея, нищо не се знае. Все пак ще ви предупредя, за да знаете. И не забравяйте да харесате този клип. Оп, тук поне му се скрия. Сега не мога да разбера слънцето залязва ли, изгрява ли. Като гледам, май залязва. Или... Абе, не знам. Както и да е. Ще се опитаме да оцелеем. Това е целта ни. Това е най-важното. Скок. Крава. Въй не учих. Аре бе. Мога да я уча тази крава. Къде изчезна? Тук си. Супер. Убих я. Оп. Крипър. Поне не ми взе от живота. Също така може да се абонирате за Lazy Jog 569. Тук долу има още повече крави, което е добре. Ресурси за нашето оцеляване. Извинявам се, ако звукът на играта е гаден. Набързо започнах да снимам, защото няма много време. И открих свободно време. И заради това започнах да снимам, защото постоянно имам работа. Само това ли даде тази? Както и да е. Тук има прасе. Добре, убихме едно прасе. Продължаваме напред. И тук избирам да се правя един холм. Ето. 1, 2. Като гледам, няма да е много симетрично. Сбърках. Този холм го правя колкото да не умра. Опа, не можа да щупа блокчето. Понеже през нощта тук е пълно с чудовища. И така, 1, 2, 3. Добре, излезе симетрично, което е още по-добре. Вот, свърши ли? Явно свършил. Имам идея как да го направим. Така. И тук ще премахна едно. Така.
Като гледам, горе-долу се оформя. Сега де, пак го сгреших. Така, това малко прилича на барака, но какво да се прави? Столби, врата, за сега е това. Ще направим по друг начин. Че така нещо не става. Не ми се получава хубаво. Така. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Добре, така ще бъде. Това тук трябва да го запомним. Нямаме много материал, но ще измислим нещо. Така, 7 минути вече снимам и продължавам. Така, вече стане. Оп. Горе-долу се получи. Така за сега. Мисля как да го направи, се не мога да измисля. Добре, защо? Така. И това тук. Отвън да ми излеза по-хубаво, защото отвътре на мен не ми хареса много, но какво такова? Оп, забравих затвора. Не е нещо велико, но става. Пак казвам, че това не да го правя за красота и нещо такова. Това го правя само за да мога да оцелия. Така, оп, овца. Аз пе подбрах тази овца с брадвата. Програмата, която снимам, малко ми лагва играта, но не е проблем. Сигурно съм да ми лагва. Добре. Нещо става с тази игра. Нищо.
Това са ресурсите за сега, които съм събрал. Вършам се на мястото, за да не го изгуба. Добре, отвън изглежда много грозно. Признавам се, че не мога да строя. По-нататък, след около 2-3 клипа, може да започне да снимам с някой приятел. Или нещо такова. Примерно с приятел мога да снимам или в сървър. И така. Или ще се продължа на сингъл плеер. Но ще видим. Все още нищо не се знае. И така. Но сега върви добре. Което е супер. И след малко мисля да спирам този клип, защото просто вече не ми се играе. И така. Само да се довърша това, което съм си наумил. И ще спра клипа. И това беше всичко от мен. Много да ви харесало. Аз бях Max Gaming BG. И така. Изчакайте за другия клип.